Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за те свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Обърни внимание. Три тежки происшествия в един район. Не е ли твърде много за 27 дни? Странно е, че причините са едни и същи. Релсите подали поради устаряване на желязото. Цистерните с гъстен въздух във фабриката на Балкански избухнали пак поради същите причини. Парното в болницата експлодирало поради същата причина. Твърде много съвпадение. И за съжаление, нито един сигнал, който да ни насочи към нещо определено. Да. Другар полковник, разрешете да доложа. Кажи. Току-що се получи съобщение от майор Стоянов. Пеленгаторите са засекли предаване от неизвестен източник в местността Язмото, на около 30 км извън града. Това е вече нещо, което може да се нарече факт. Дешифриран текст имаме ли? Още не, но имаме справка за лицата, които живеят в Язмото. За наше улеснение, тази дива местност се обитава от 4 души, които аз съм ги разделил на две групи. Група А – нормални, и група Б – ненормални. Нормалните са били винаги по-интересни в нашата работа. Седай и докладвай. Слушам. Група А състои се от един каракачанин с внучето и стадото си. От 30 години живее там. Другият нормален е кантонерът. Самотник, ако изключим котката, кокошките и зайците му. Група Б. Серафим Илиев Дуков. Населението го нарича Светец. Това е един монах в манастира Свети Силвестър. Лекува с билки и молитви, прави хороскопи. Притежава медицинско удостоверение за шизофрения параноидес. Със зрителни и слухови халюцинации. Твърде ярък, за да бъде подозрителен. Този манастир няма ли други монаси? Има още трима. Но те са от група В, възрастни. Брат Хонари, 103 годишен. Колко? 103. Брат Августин на 56 и третият Цицилиус, близнак на Хонарито. Да ги отменим с необходимото уважение към старостта. Точно за това другарите от района не ги закачат. Да. Светеца през 44-та година е укрил двама политически избягали от затвора. Един от тях именно е майор Стоянов. А вторият член от групата ни е нормални. Капитан втори ранг от запаса Веселин Тошев Каленишки. Стар морски вълк. Преди две години купува стара къща край гората, прави и ремонт. Скъсва всички връзки с морето и света. Освен с пенсионното отделение. Започва да отглежда фазани. Прекъсва дори приятелството с генерал Абазов. Кой е този генерал Абазов? Най-старият му приятел. Има ли Калинички медицинско? Не, но два пъти седмично се напива и приема в къщата си някаква жена. Елена Бонева,
въдворена от София в село Болярово. Туристическа хижа има ли наблизо? За съжаление, не. Затова пък ще ви са необходими земемерски уреди с малко по-особена оптика. Али ти мършите де? А? Де, келевица де? Де, нож де? А, здрасти бе, иначе. Как сме? Ей, чекай! Здрасти. Здрасти, казах. Ти си голям чешит. С овцете приказваш, хората не щеш, а? Ние сме дошли тук долу да мерим язмото. Път ще прокарваме. Чакай. Ти си якай, пък аз ще кажа. Искаме да купуваме от тебе мляко. Някой агънце... Все ще се намери. А? Ей ти нарядно писмо. Служай, ама това твоето на нищо не прилича. Гладни ли ще ни държиш? Добър ден. Да, ти бъл добро. Какво размерване? Шосе. Хубаво нещо с шосетата. Ами автомобил човек да има. Па хана върги, хана нула. Ама кой днес има автомобил? Пък и да има бензин не се намира. Огънчета. Колко ще я карате тук? Може седмица, може и две. Има ли риба в аязмото? Мето, ако стане на риба глане, ще стоите, ами аз мога да ви дам кое яйца, кое зайци мога да ви дам. Слушай, бързаш ли? Бе, тая работа свършва, не няма. Ела да пием по едно. Има цял час до влака. Сливо ли ще пием или грозданка? Съседът пие грозданка, пък дамата му сливова. Има два дни, вторник и петък, идват при мене на задушен заек. Аз да ти направя заек. За кого става дума? За съседа. Той е някакво флотско величие от запаса. Ама не е лош човек. Ей сега. Какво значи каназирано велосипед? Любов, сметка, диверсия. Впрочем, каква ли е пенсията на този родопски капитан втори ранг? Абе, Буда! Амора, кажи една дума. Имаш ли вече хипотеза? Имам. Десетина даже. Зле сме.
Зле сме с тия десетина хипотези. Но като търсим, ще вземе пак някой влак да се бушне в пропаста. Какво обичате, господине? Добър ден. Казвам се Драгомир Пеев и съм инженер от пътни строежи. Племенник съм на запасния генерал Абазов. Той е мой войч. И какво обичате? Нищо особено. Просто да ви предам поздравите на моя войч. Когато идвах насам, той ме помоли да ви посетя. Благодаря ви. Друго да ми кажете? Нищо друго, господин капитан, втори ранг. Тогава още веднъж ви благодаря за поздрава. Мога ли да ви изпратя до вратата? Войчо ме помоли при завръщането си да му занесе един фазан. Разбира се, не даром. Аз нито продавам, нито подарявам фазани. Въобще не отглеждам тези птици за ничия трапеза, дори и за своята. И това генерал Абазов знае. Но сте подарявали на кантонера, на два пъти. Господин инженер, струва ми се, че това си е моя работа. Продължавай, спокойно е. Никой не влезе в гората след тебе. Ей, Аркадаш! Еле, изцелен в името на отца и сина. Нека нечестивия, чието козни са неведоми, обърни се, бъде изгорен чрез Божието милосърдие. Защото и пътищата на Бога са неизвестни. Хайде, синко. Хайде, майка, да си отиваме. Господ здрави да дава на отец Серафи. Да си ходиме. Смях да прекъсна вашата дейност. Заповядай, синко. Чиста ли е душата ти и светли ли са мислите ти, когато пристъпваш това свето място? Как да ви кажа? Аз не съм вярващ, но работа недалеч от тук, при кантона. Чух за вас и бих искал... Разбирам те, синко. Искаш да чуеш таинствения глас на съдбата или както древните са я наричали фатум. Отгаднахте. Кантонера ми каза, че сте правили интересни хороскопи. Запиши ми на един лист трите си имена. Датата на раждането, час, минута и къде си роден. Каква е службата ти при Бога и при хората? Обичам една жена. Ще се кръстосат ли нашите пътища? Те... Омъжена, нали? Откъде познахте? Образът е тук. Аз се виждам.
красива жена. Нещастна жена. Това е велик грях, Господи. Запиши за нея рождената дата с трите имена и службата и при Бога и хората. Ела след 3 дни за отговор, синко. Това е моето мнение, другар полковник. Нищо определено. Само към факта на радиопредаването от Аязмото, прибавяме факта Елена Каназирева. Кажи за внезапното изчезване в гората. Имам предвид. Точно така. Четиримата остават под наблюдение. Другарю, може ли да спрете на спирка Аязмото? Казвай. Нищо. 2 курса от Болярово до града и обратно, като улъв. Онес ягнето в чувала го поеха хората на Майор Стоянов. Друго нищо. И при мен е нищо. Каназирева прекара целия ден при своя матрос. Не изчезна ли в гората? Този път не. Само се отби на връщане при кантонера. Остави му някаква бележка и си замина за Болярово. Ей, брат ми, не забравяй, че тя те познава. А какво мислиш по въпроса, ако до 3 дни нямаме никакви факти, да минем на открит вариант? Хайде, от змия Костя отказирава помощ. А защо не? Намираш, че не е тишо да я притиснем? Или не е кавалерско? Тогава нека летят влакове в пропаста. Преди 2 часа заловихме нова шифрограма от района на Язмото. Разшифровахме я. Пратете веднага лекарствата. Хипократ. Лъска! Ей, тук Орлова! Селяндрата, селяндр, нищо няма да излезне.
Ей, другар, елава! Господин, елава! Божа, с видок, какво се обръща? Ей, Мишо! Мамалика! Хвалей, върху багажа, направи мост един курс. Шинтигинти, шама, гинтигинти, я шама, купи се за отлежам. Елава, другар, елава, тук ще направим чама. Ай, бе, елава, ще лъскам, бе, ще лъскам, бе, ще лъскам, бе, ще лъскам, бе, ще А да иде, ала ще видиш. Но ще направиш джам. Ама ще направим. Загубих я. Остави някъде велосипеда и изчезна. Дори велосипеда не можах да намеря. Къде е сега каракачанското стадо? Открили са го при Аязмото. Всеки ден е на различно место. А ако в гората живее някой пети, за когото нямам и представа? Твърде възможно, другари майор. И да е така, ключът този случай остава Каназирева. Те ще оправяме, Вал. А, добре, добре. Къде да монтираме? Малко по-нагоре. Оставила ми бележка да й поправя велосипеда, бе. Няма и нея. И велосипеда го няма. Хайде, тиви си. Ти от дума не разбираш ли? Няма я. Thank you.
Кръгът на наблюдение става все по-голям. А какво излезе от хипотезата на майор Стоянов? Чиста пръба черна борса. В чувала имаше заклано агне и нито грам динамит. Майор Стоянов има нова хипотеза. Този път се е насочил към Каракачанина. Майор Стоянов повече няма да се намесва активно. Каракачанина и Кантонера са обект на стопанската милиция. Без, разбира се, да ги изключваме от играта. Слушам. Това ли е думът на Балкански? Те е вярно. Обърни внимание, Диянов. Този Балкански е бившият собственик на фабриката, където избухна цистерната с гъстен въздух. Интересен факт. Да. Фактът става още по-интересен. В домът на Балкански се събират вярващи от сектата Алба Ноли. Проучихте ли ги? Да. Техен пастор е някой си Адалберт Понс. Между Албанолите и капитан втори ранг Калинишки. Някой си Хенрих Сибелиус и самата Каназирева. Бавите се. Бавите се. Трябва да наникнете в тази секта час по-скоро. Как? Чрез Каназирева. Спри внимание на фактите. Каназирева влиза с чанта в дома на Балкански, а излиза с празни ръце. Влиза в гората с велосипед, а излиза с чанта. Получава се триъгълник. Каназирева в гората Балкански. Работата очевидно се касае до цяла банда. Заповядай. Благодаря. А няма ли да ги подплашим твърде рано? Те и без това са подплашени. Текстът на втората шифрограма от неизвестните им центъри в този смисъл. Какво предлагате? Открит вариант. Начало с капитан Бомбов. Добър вечер, мадам. Ще мога ли да седна? Очаквам гост. Нищо. Докато чакате. Ще пиете ли едно шери бренди? Шери бренди, моля! Един момент. Признайте се, че ме познахте. Тъкмо затова не искам да имам нищо общо с вас. Между нас лежи пропаст, господине. Другарио. Но... нека не говорим за миналото. За сега ви предлагам една малка разходка, мадам. Другарко. Ресто, шери брендито! Арестувана ли съм? Още не. Но ако продължавате да се държите така неприветливо... моля. Моля ви. Мадам. Хирачите. Ние кавалерите. Другарио, сметката. Сега спокойно, както си говорихме, нали? Ние сме братовчеди от Хасково. Хасково ли? Ще се уверите, че няма нищо. Нищо, което... просто един дом за молитва. Ние албанолите не се занимаваме с политика. А с какво по-точно се занимавате, мадам? С спасение на душата. Какво лошо виждате в молитвата? Ето аз, например, нямам друга утеха. А защо се събирате точно 12 души?
Толкова са били апостолите на Христа. В дома на господин Балкански се събират най-известните. Е, няма как. Ще ме приемете тази вечер за 13-тия апостол. А? Още веднъж оговорката, мадам. С два пиштова и една бомба съм. Хай. Спокойно, няма нищо. Добър вечер, господин Балкански. Добър вечер. Мой братовчет от Хасково. Силно вярваш, брат. О-о. Надявам се, че може. Много ви е приятно, моля, заповядайте. Сестро. Заповядайте. Моля. Мерси, братко. Братя и сестри, които споделяте чистата вяра, нека с нея се приближим към Бога, защото Бог е във всеки един от нас. Аз ви заклевам, когато небесният знак ви осени, развържете езици. Господи Боже! Господи Боже! Господи Боже! Просветли душата ми! Просветли душата ми! Просветли душата ми! Господи Боже, просветли душата ми. Господи Боже, просветли душата ми. Господи Боже, просветли душата ми. Господи Боже, просветлей в душата ми. Господи Боже, просветли душата. Господи Боже, просветли душата ми. Домине, qui est omnipotens, da mihi signum omnipotentiae tue, et redemihi lingua. Това е Пенка Казалбашев, чифликчик, въдворена на местожителство при нас. Можеше да я направиш малко по-елегантна. А ти се благодари, че я сместих в обектива. Теодоси Балкански, вече говорихме за него. Я? Коле, его е, то ни отвори. А това е самият Адалберт Понс. Тартурът. Един гласец има... Изпрати е в София с молба за бърза справка. Може би това лице е познато нататък. Доктор Сливенски. Психиатър в нашата областна болница. За мен присъствието му в тая секта е една изненада. Това е лекар, който се ползва с много добро име. Предполагам, че научен интерес го е тласнал в обществото на албанолите. А това е... Дай ми делото. Случаят аязмата да. Ли? Един момент. Димитре, убили ме на ябълка.
Стоянов, искаш ли? А, не. Благодаря ти. Това е, което търсих. Препис от медицинското на отец Серафим. Така бях запомнил издадено от доктор Сливенски. За това медицинско го помолих и аз. Дори поисках да засили малко картината. Все пак отец Серафим спаси живота ми през 43-та година. И не само мое. Неудобно беше да го преследваме. Цялото околие знае за случая с укритите затворници. Просто ми прави впечатление. Има и още нещо. Котелът на парното избухнал в областната болница, нали? Още малко и ще трябва да отговарям като подследствен. Виж какво, Стоянов. Много ми е необходимо от болницата да бъдат откраднати инструменти или медикаменти. Да кажем пеницилин. Едно стопанско престъпление по твой вкус. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Какво обичате? От криминалната милиция. Моля, заповядайте. Ние с вас се познаваме, ако си не лъжа. Да, чрез братовчетката. Тя не ви ли каза, че съм от криминалната? Не. Хей. На какво дължи честа? Доктор Сливенски. От вашата болница е откраднат пеницилин. Нашето посещение при вас е чиста формалност, но все пак... Чух. Моля, седнете, моя дом е на ваше разположение. Много се извиняваме, доктор Сливенски, ама няма как... Моля ви, другари. Всеки изпълнява дълга си. Откъде ще започнете? А може би от кухнята. Цяло щастие е, че жена ми отсъства. Тя никак не обича да й се бъркат в кухнята. Тогава да започнем от кухнята. Заповядайте. Извинявайте, но тук е малко тясно. Докторе, холът там ли е? Да, там. Майко... Ей, много продукти, бе, докторе! Понякога пациентите от селата предпочитат да заплащат в натура. Е, натура, натура, бе. То много едени в това шикаф. Ай, хабе. Ага, райберчето. Меродия и терорист. Ей, Ашко. Ага, да затворим. О-о-о, захарчица. Бе, докторе, ти да не правиш шикерени пръчки, е? Не, не. Така, сега да погледнем и отдолу. А, салами разни. Моля ви се. Така. Какво правите? Моля ви се, обърнете внимание на другаря. Каква е тая мания да реже? Остава и мене да разполови. Аз и това ще го резна. Остави. Чаша вода, но топла, ако обичате. Да, в кухнята има. Ще донеса.
бързо отрежи на парче. Свършвай. Заповядайте. Благодаря. Всъщност, докторе, проверката е вече към своя край. Моля да не извините, ако сме се повлекли малко повече. Баща ми беше касапет. Боже мой, увлечение. Та вие претърсихте къщата ми, сякаш тук живее Ал Капоне. Довиждане, докторе. Довиждане. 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 Много здраве, братчетката. Ще предам непременно. Намери го на 100 метра от кантона. Захвърля на линията. Преди колко часа стана това? Да има половин час. Обадих на гарата по телефона. После дойдох тук. Тръгваме. Мите, Мите, ставай. Доктор Сливенски убит. Има ли следи да е влачен? Никакви, другари майор. Доктор, от какво смятате, че е настъпила смъртта? Предполагам, че от щупване на врата. Убиецът, наверно, е много силен, другари майор. Подробности ще мога да ви дам едва след аутопсията. Кой откри трупа? Обадиха се от гарата. Кантонерът съобщил. Бомбов. Здравей, майор. Да задържим ли кантонера? Утре ще го разпитам. Сега няма време. Слушам. За къде? Болярово. И колкото можеш по-бързо. Допускаш, че тайнственият резидент започва да избива хората си? Всичко допускам. Знам само едно, че насреща си имаме много опитен и страшно жесток враг. Освен Каракачанин, на друг някой идвал ли е? Никой. Два часа Каназирева е забелязана при Каленишки. Получи си анализа. Калъпите сапун са всичко друго, освен сапун. Започва да се изяснява. Напротив, още повече се оплита. Бързо в колите. Карай след нас. За една нощ са предостатъчни. Едно е ясно, който иде резидента, той ликвидира бандата си. Но защо те като слепи тичат при него? Предполагам, че търсят спасение, а намират гибел. Да. Доста факти са натрупани за 5 дни, а успехът е все още някъде около нулата. Заповядайте да опитате. Домашно производство. Да. Знаете ли, какъв е резултатът от тройната експертиза на парчето сапун? Да, и
интересно. Не е отрова. Не е експлозия. Не е запалително вещество. Заповядайте. Благодарим. Бягайте телефона. При нас ябълките са на почет. Заповядайте, другари. Хубаво ни гощаваш. С ябълки убийства и ответи в изобилие. Заповядайте. Благодарим. Допущате ли, че съществува някой Пети в гората край Язмото? Тази вечер претърсат гората, както се казва, лист по лист. Заповядайте. Благодаря. Дали е сладко? Хубаво нощче беше. Шведски грънци. Какво си рязал с това нощче? Ми нищо. Халва, салам. Завчера сапуна на сливенски. Всъщност тайната на сапуните не е вече тайна, другари. С това нощче капитан Бомбов е отрязал пробата сапун в дома на сливенски. И ето какво е станало от шведската стомана. Странно. Механизма на диверсиите също се изясни. Практично и ефектно, както се казва в рекламите. Намазваш релсите и желязото остарява. Намазваш цистерната с гъстен въздух и експлозия. Няма що. Здравата е поработил противникът. Само че да вече се погрижил за обратното. Как старото желязо става младо. Евгений! Търсят ти по телефон. Другая полковник, ще мога ли да ви си помогна? Хайде, на здраве. Съобщиха, че във вилата на Каленишки стават страшни неща. Не ти се учи. Мъртва. Успокойте се, вие сте стар морски вълк, бива ли? Пуснете ме, пуснете ме! Вие собствените си фазани са собствена си... Седнете ми, разкажете всичко. Вече няма смисъл. С нощ я убиха. Аз съм сигурен, че тя е имала и друг приятел. Бедната, бедната. Бедната. Застанете мирно! Аз съм приготвил всичко за моето погребение. Лейтенант. Ковчегът! Отведете го в колата. Няма ли бол? Изгорете нейното тяло заедно с къщата.
Нищо особено. Семейни реликви, малко черни пари за бели дни. Но какво търси този сейф дома на Калинишки? И трупът, и сейфа на Каназирева са оставени при Калинишки, за да тръгне по фалшива лири. Но кой ги е оставил? Всичко обърнах, само тебе не съм претърсил. Я вдигни малко ръцете. Хубаво, като за молитва. Това за какво ти? Против дявола, сине. Я го свали. Рок като рок. Кози рок. Не! В името на Христа, не! Кое? Този амулет е осветен от самия папа Силвестър. Господи, прости му. Господи, прости му. Господи, прости му. Господи, прости му. Хей, да ти се не види и рога. Хано си си го със здраве. Какъв е резултата? Нищо, брат ми. Само един козирог. Току-що полковника ми продиктува текста на нова шифрограма. Приложете на 327, вариант 0445, Дракон. Приложете на 327, вариант 0445. Как толкова шифрограмата? Най-вероятно е 0445 да бъде време на действие. 4.45 сутринта. И не е изключено още днес, бандата бърза. А 327? 327? Това може да бъде поделение, кодиран текст на местност, план квадрат. Номер на агент, номер на влак. Номер на влак. 327, номер на влак. Ало, свържете ме с началника на гарата. Другарю началник, вие ли сте? Добър ден, обажа се майор Деянов. Моля ви, кажете, очаквате ли днес или утре да мине влак с номер 327? Да? Такъв влак въобще няма. А цифрата 327 говори ли ви нещо? Помислете. Има ли кантон с такъв номер? Помислете, помислете добре. Някакво съоръжение по трасето? Да, 327. Какво? 327? Благодаря ви много. Ясно. Тази вечер започва операция 12-те апостола.
Това е насилие срещу религиозната съвест. Успокойте се, гражданин. Искам да знаем. Арестувани ли сме или не? И на какво основание? Гражданин Балкански, във вашия дом призори са намерени няколко калъпа сапун, който не е никакъв сапун, а остроумно средство за диверсия. Шантаж! Започвате с шантаж! Да видим докъде ще стигне омразата ви към религията. А може би са шантаж и убийствата, които започнаха да зачестяват сред вашите редове. Ето, вие вече сте само 7 апостоли. Каназирева убита, Сливински удушен, Калинишки в Лудницата. Къде е пастор Понс? Това разпит ли или що? Къде е пастор Понс, гражданин Балкански? За последен път го видях на молитвата в моя дом. Лъжете, гражданин Балкански. Ето документирана последната ви среща. Господи, какво искате от мен? При прожекцията. Разкажи отново на началник. Ами, какво да каже, другарио? С нощи някой се скри у къщата на оня морския, с фазаните. Па си викам, те не го са търсили тия дето мера за шосе. Това е. Ако има грешка, прощавайте. Благодаря ти, другарю. Ако потребва, ще потърсим. Благодарим. Какво ще правим сега? Отиваш в вилата на Калинишки. И обърнете къщата с главата надолу. А не Дракон? Дракон ни подсеща, че на 327 км от тук се намира център. Аз заминавам. Ти държ връзка с мен и редовно ме информирай за резултата. И така, Балкански, разкажете какво знаете за шефа. Претърси мазето и елате с лейтенант. Слушай. На работа, другар капитан. Каракачани не имаха халюцинации. Въобще всички ти от язмото са малко нещо от чешити. Лейтенант, и отместете аквариум. Славчо. Излез, пастор Панс. Излез. Кой ти помогна да се скриеш тук?
Бог. Стига тия номера с Бога. Кой те похлупи с рибките? Какви вести от пастор Понс? Никакви. Съжалявам, че не можах да затворя и неговата уста. Трябва да вдигнем веднага котва. Видях на пристанището човек, когото не бих искал да срещна именно тук. Слушам. Ес, повтарям. Катер 502 и 503 в бойна готовност. Повтарям. Катер 502 и 503 курс към Драгон. Трябва да спрем. Те имат право да ни торпилират. Спрете. Но в никакъв случай не допускайте проверка. За мен родното крайбрежие съвсем не е безопасно място. Господин капитан, по неопровержими доказателства, на борда на Дракон се укрива държавен престъпник на име Серафим Илиев Дуков. Съжалявам, но трябва да претърсим кораба. Без представител от нашата делегация, отказвам да допусна на борда членове на патрулната служба. В такъв случай трябва да върнете кораба на Кея. Да върнем кораба. Разполагаме с около един час време. Предостатъчно. Предлагам да го предадем на българите. Не разрешавам. Светецът е моя рожба. Аз съм му създал тази легенда. Спасените политически затворници и ореола му на светец. Той е най-поетичният ми образ. Такъв агент не се подарява. Тогава какво ще заповядате? Оставете ни сами, капитане. Слушам.
Виктория. Няма друг изход. Разбирам. Другарю капитан, канят ви отново на Дракон. Разбрах. Подходете към кораба. Господин капитан, от проверката, която направихме сами на Дракон, се оказа, че някакво непознато лице се е укрило на борда. Това ли е? Отведете го. Корабът е свободен да отплува. За да се намерим в екстериториални води. Около 2 часа, сър. Тази чаша вече принадлежи на боковете. Последният от бандата. Не, предпоследният. Доктор Милева, заемете се, моля, веднага. Мислите, че са стигнали до там? Да. Само експертизата може да ни каже с каква отрова действа последният. Нас червеното знаме роди. Нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря в смъртен бой. Пада за теб свобода, за да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда, малка червена звезда.